те обичаха. Те мразиха. Не сме едно! Те вярваха. Да живей България! Те страдаха. Само да са живи. Съдбата промени живота им. Само ти не ме предава. Животът им промени нас. Ура! И се роди нова надежда. Тяхната история е нашата история. От нищо вече не се страхувам. Българската сага Дървото на живота. Сезон 1. Финалът.